Това са вилите, в които се намирам. Такива бунгълца. Това ни е кученцето. Умивка, огледало, мега яки са. Аз живея в ето тази къщичка. Сега ще ви покажа и отвътре. Супер уютничка. Да, не ми гледате там разбърканите неща. Ето тук има и басейн. И там е общото помещение. Има хладилник, малка кухничка. Там се излиза. И отиваме към града. Настаних се в вилата и спах 3 часа. Сега се събуждам, бях толкова изморена, просто легнах и съм заспала както съм легнала, без тапи за уши, без нищо. Отстрани се чуват кокошки, музика, хора. Изобщо не ми е пречило. Явно наистина съм била доста изморена. И сега вече смятам малко да се разходя из града, да хапна нещо, да пия вода, защото пак не съм пила вода от супер много време. И да ви покажа малко Чанго. Разбира се, ето тези купички от бананови листа са навсякъде, вътре с цветенца и лакомства за почитане на техните богове. Аз ходя боса, защото нямах място в багажа за сандали. Но няма значение, сега отиваме да си вземем. Както казах, първо отиваме на мисия за сандали или чехи. Забравих си турбата. Ще се върна само да се взема тази гръцка с турбичка, защото тя е доста по-удобна от това. Пъпите много се радват. Между другото, вижте как са дворчетата. Супер странно е. Ето там се влиза от улицата. Това там основната улица. Това тук не е улица. Влиза се и тук са едни такива малки къщички навсякъде. Това е пътя. Ето там има някакъв гестхаус. Hello, I forgot something. Sorry. Ето това се намира пред входа на къщичката, на тези, които съм си запазила. Може и как се казват. Anyways. Окей, така е по-добре. Айде, тръгваме пак. Така, ето малко истинско Чанго. Там са моите бунгълца. Точно до тях се строи, има някакъв строеж, има магазинче, турист и всички са такива скутерчета. Реално изобщо не е удобно за пешеходци. Виждате, че няма никакво място да се ходи. Добре, поне вода си взех. Магазинчетата, между другото, супер много ми приличат на тези в Индия. Добре, за трети път се връщам, за да си обуя маратонките, да си обуя обувките и да си сложа слънцезащитен крем. Хора, не се личи, обаче е много горещо. Значи шейка и яйцата са общо 110 000. 110 000.
индонезийски рупи, което е горе-долу около 11-12 лева, което е супер. Прибирам се вече към хотелчето ми. Мина официално първи ми ден в Бали. И хора, много е странно, не знам дали сте го имали това чувство, когато отидете на ново място, на което сте за първи път и го чувствате като вкъщи, все едно винаги сте били там или все едно ви е нямало известно време и сега се връщате. Много е яко чувството. Вече се прибрах в хотела и реших малко да влезна в басейна. Взех си диня от супермаркета. Здравейте, хора! Часът е 1. Отново заспах към 7 и се събудих преди малко супер гладна и реших да дойда в един ресторант близо до хотела. Ето, аз съм единственият човек тук. Казвам, че може само за take away. Поръчах си, сега чакам.